аз съм от хората, които никога не се отказват. Всъщност аз стартирах кариерата си в една рекламна агенция преди 15 години. Истината е, че ако някой ме беше попитал един месец преди да напусна какво бих правила до края на живота си, може би щях да му кажа, че ще се пенсионирам там. Но просто така се случи, че една сутрин станах и открих, че имам нужда от нещо ново. Писането за мен всъщност е нещо, което е ново и на което се научих след като започнахме с блога. Ето вижте какво се получава. Съвсем друго е да си малък, дребен, непознат, който трябва тепърва да се доказва и да стартира от нулата, за да му повярват хората. Никак не е просто и лесно да се постигне това, но ето, че 5 години по-късно вече хората знаят за нас и ни вярват. Основното нещо, което всъщност ни дава тази работа е, че имаме свободата да споделяме всички неща, които ни вълнуват от всяко едно място, в което се намираме. Сега в годините, в които живеем, една жена може да бъде всичко. Каквото и да реши, няма никакви граници, няма никакви ограничения. Просто трябва да повярва, че може да бъде пилот на самолет и ето я, тя вече лети във въздуха и управлява самолет.